Български пилоти планират да прелетят с малък самолет над почти всички държави в шенгенското пространство. Излитането ще бъде утре, времето за изпълнение на задачата само 4 дни. Каква е целта и кои са пилотите, разказва Запрян Запрянов. Вече го познавате. Той е сред най-добрите български военни пилоти. В леката авиация името му е изписано с златни букви. 3, 2, 1, старт! На 11 ноември Каладжиев направи 1111 виража на 360 градуса без прекъсване, с което счупи собственият си световен рекорд. А на хоризонта вече има нова цел – да се превърне в посланик на България за 4 дни. Полета, който ще изпълним, ще е в чест приемането на Република България в шенгенското пространство. Аз съм един от пилоти, който е избран да изпълни този полет като 4-кратен световен рекордьор. Няма да е сам в пилотската кабина. Рамо до рамо с него ще е пилотът Иво Табаков. Излитаме с VL3 Evolution. Това е чешки самолет Витов, който максималната му скорост е до 280 км в час. Мисията им е по проект на Асоциацията на българската авиационна индустрия, за да се популяризират ползите от свободното придвижване. В план графика на Каладжиев и Табаков са включени над 10 държави. Ще излетим от Ихтиман. Отиваме за Зибже, Полша, Нюрнберг. Основно искаме да кацнем в Шенген. Село Шенген, където през 1985 година на кораба, където ние ще отидем, е подписано Шенгенското споразумение между първите държави, които са били част от него. И във въздуха, и на земята предизвикателства няма да липсват. Самото планиране на полета е доста сложен процес. Като кацнеш на едно летище, трябва да имаш осигурен хангар. Трябва да имаш осигурено гориво, с което да презареди самолета. А посланието, което пилотите искат да оставят, е кратко и ясно. Да не видят, че съществуваме, да се повярва в малката авиация. И фактически да им кажеш на хората, че няма непостижими неща. За новините на Нова, Запрян Запрянов.